Продължаваме от студиото с Сашо Дико. Връщаме се към първата тема в нашия разговор. Връщаме се, защото драмата е голяма още веднъж. Трагедия в Своге. Още веднъж, слава Бог, че сега е драмата. Все още не е стигнало до трагедия, но може и да стане. Вода. Да, значи, преди малко чухме заместник кмета господин Михайлов, дебелостенни тръби, които са на 40 и не знам колко години, 30, да. Са по време. Това е централният водопровод за Своге. Риска е огромен. В рамките на 12-15 дни Своге да остане без вода и околните селища, включително може и училища. Ако не намерят тръби, ако не трябва, училища, болници, всичко останало. Призива на кмета е, тъй като се оказа, че не могат да намерят такива тръби. Моята молба към най-големите строителни фирми от сорта и на Трейс, господин Николай Михайлов, с когото съм личен познат, да е жив и здрав, че е спечелил заедно с румънска фирма за 300, не знам колко милиона да строят магистрала в Румъния. Ако има такива тръби, 530, 630 метра дебелостенни тръби към Главболгарстрой. Лека въпрос на Симеон Пешов, който си отиде човека, към синовете се обръщам, които са построили какво ли не, към другите най-големи строителни фирми, да, който може да се претече на помощ на хората от Своге, защото наистина от сегашната днешна драма може да стане сериозна трагедия и да, ако могат да помогнат на Гроздан Караджов, звъня там по неговите канали, само че той нормално е да не отговаря. Да. Тъй че, но дано да му предадат, да окаже и той по всяка възможна линия съдействие на хората. Добре. За да ги спасим. Иначе, що се касае до предаването до вечера, както знаете, уважаеми господин Колев, ние сме хора за позитивното, за красивото, защото това са драми и след днешни дъждове и очакваните дъждове до края на седмицата, особено в Смоленско. Това само по себе си. Видин, Монтана, Враца, Плевен, Ловеч, Габрово, да ги изброя, Велико Търново, Русе, Разград, Силистра, София, област София, град Перник и Кюстендил. А това как ти се вижда на екрана, който виждаш? То не се нуждае от... То се нуждае от доста. Да, не, то не се нуждае от... То се нуждае... От силни бури. Но може да предизвика такива. Но сега ще разбереш защо пускаме това нещо, защото ти си мислиш едно, само че нещата са съвсем други. Деня Пенчева. Дай сега да пусни, защото... Уважаеми господин Колев, да. Това не е чалга. Естествено. Това е фолклор, това е стара народна песен, но младата и красива Дения Пенчева, досега известна с чисто фолклорните си изпълнения, предизвиква чалгата и е по-предизвикателна от всяка чалга, и се по-сексапилна от сумата холивудски звезди. И ето как полезната тема, толкова важната тема за народното творчество, фолклора, поднесена... И за повече българска музика в ефера. Поднесена по такъв, на тая музика не и трябват такива проценти задължително. Вече над 250 000 пъти е гледан клипа само за един месец. Така се прави важните теми. Трябва да знаеш как да ги поднесеш на хората, за да могат и младите да се запалят по тия неща. И разбира се,
Дения е една от, един от гостите ни до вечера. Страхотен клип е направен. И така се правят нещата. Така се правят гледани предавания, теми, защото, за съжаление, обикновено важните неща не са интересни за широката публика. И когато пък са поднесени неинтересно, се получава 0,00 рейтинг, гледаемост, уважаеми господин Колев. А тук при тези игриви неща няма как да се получат тия 0,00. Ще я гледаме до вечера. Плюс това тя днес беше в ослепително бяло. А, така. С свръхпредизвикателно червено. Да. Въобще. Така че... така. Така. Добре, се да продължим. Отиваме нататък. Отиваме нататък, ето го ослепително гологлавие Слави Трифонов. В сряда в 7-минутно видео разтърси отново политиката в България, казвайки, че напуска коалицията. Само че, за разлика от всички други телевизии, аз, използвайки добре познатата схема Асения Върни, без да връщаме, но сме да раздели на парчета неговата проповед и се оказа, че между глупост и наглост там някъде е огромна част от приказките, които изприказва в това студио. Ето сега парченце за това, за какво става дума. Министър-председателя, забележете, си има друг външен министър. Не външния министър Теодора Генчовска. Има си негов външен министър. И този негов външен министър, ще ви кажа, се казва Весела Чернева. Министър-председателя е обещал на различни лидери от Европа и света, че ще вдигне ветото на Северна Македония и прави всичко възможно това да се случи. Въпреки че огромната част от българските граждани искат Северна Македония да започне преговори чак когато изпълни договора между двете държави, подписан през 2017 година. Спираме, пак виждате, повода беше уж лошия бюджет, а виждате къде го стяга, че пика. И лошия бюджет и нямало пари. Лошото е за Слави Трифонов. Първо, че по Македония ключова роля би трябвало да играе външния министър на Република България. Само че ние на практика не имаме външния министър, защото онова, което е външния министър, не е едно нещо, което ни е сервирано от квотата на Слави Трифонов и което представлява едно завършено недоразумение. Тя може би щеше да е прекрасен военен министър, както в неговия вариант на кабинет той я беше предложил Генчовска за военен министър, тъй като тя има много военни специализации, само че за външен министър очевидно не става и нищо няма по-логично от това Кирил Петков да си търси и да намира поне под формата на съвети и съветник някой друг, който с когото да говори по въпрос. Но това е по-малката беда. По-голямата беда е, че и Слави Трифонов в тази си проповед и Генчовска по-късно говори без конкретика пред кого той искал да предаде интересите на България. Как така ще станат предаването на тия интереси на всичкото отгоре? По-късно, малко след тази му проповед, имаше брифинг в Министерския съвет с комисара по разширяването Феркой, на който брифинг Кирил Петков каза, нека, ето го тук комисара по разширяването, нека той да каже, нека да се появи човека, който да каже с кого съм разговарял, с кого съм искал да предам интересите на България. Фейк новини се разпространяват за мои действия. Никакви действия нямам извън трите точки, едното от които, трите условия, които са от край време, ясно едното от които е договор, за който и Слави говори. Само че продължават обвиненията без доказателства и по тая линия, само че това е много силна дъвка и Слави очевидно го използва някак си да оправдае гадорията си с излизането от колиста. Не, че нека да сме наясно. Те си имат своята вина, управляващи най-вече Кирил и Асен. Само че когато напада ги, критикувайки на базата на факти и за това, за което те заслужават да бъдат критикувани. Давайте нататък.
Това е. Слави Триванов стига до наглостта да пита, абе, какво стана с борбата с корупцията, с черните пари? Не щяхте да извадите 8 милиарда от далавери. Ами, нали заради теб се е зациклило всичко, защото ти не искаш Бойко Рашков да е шеф на Компи, бе, Аланко Лу. Е бил възрастен. На кого ни правиш, на луди, на гламави и така нататък. Както и да е. Отиваме следващата тема, която е не по-малко убийствена, свързана с гъста. Не, нямах пред Киселова, ще видим госпожа Киселова след малко. Васко Начев дайте, защото Кирил Петков крие къде се разтоварва танкера, Кирил Петков крие каква е цената на... Гърция или Турция? Знае така, ли се вече? Моля? Знае ли се вече? Гърция? Вече се знае. И да чуем Васко Начев, който на времето, когато критикуваше Бойко Борисов за безумната му енергийна политика, само Люба, Бас, Веско, Дремжиев, това, това, никой не смееше да го покани там. Чуйте сега за какво става дума с тази американска течна на газ. От днес за утре вие към днешна дата да може да доставите газ, нали си смятате, нали така сте сигурни и сме сигурни, че някой е подал ръка за това нещо? Повече от ясно. Точно така. И този някой е големия брат. Няма кой да друг. Просто няма кой друг. Така големе, е. Брат е помолил Ердоган, слушай се, там има едни наши момчета, дай да помогнем. Да, накратко казано, точно така са нещата. И тъй като, за да не се дига това, всичките тези неща, те са направени на добра воля. Нито някой е участвал с посредничество, с комисионни и каквото още са сетите, ако се дигне шума около цялата тази история, нали, веднага на опашката ще се наредат още много, много хора. Кирил, а така неофициално, когато липсва информация, никой няма... Нали, ето, аз не съм нито представител на правителството, нито ни страна по доставката и мога да го кажа. Но ако излезе от Кирил Петков или от министъра, нещата изглеждат по по-различен начин. Явно, че първият танкер вече се разтоварва. Да, така е. Източва се. Да. Така, според мен Кирил Петков прави така лека грешка. Лека грешка до вечера, както ние. Да. Така съспенса в модерна дума в троянските села. И до вечера, но факта, плюс това, става дума и за каква цена, защото разликата между оферта на Газпром и цената на американците е супер различна. Какво се оказа, че в Турция в момента разтоварват, ще разберете дали първия или втория танкер разтоварват. Сега, отиваме към един друг. Аз съжалявам, извинявам се на нашите хора, че сбърках реда, но нека сега Илиян Василев да приготвят. След това ще се върнем към доцент Киселов, защото става много интересно с въртележката. Илиян Василев казва, нещата са на живот и смърт. Разберете, на живот и смърт. Чуйте за какво става дума. Факт е, че това правителство... Сигнала за сваляне на това правителство беше даден още при първите изяви. Помните госпожа Митрофанова, която е посланничката, тя също даде такъв сигнал. Но за мен е червената линия, т.е. там, където нещата вече станаха нетърпими от гледна точка на Кремъл, не е Украйна, защото Украйна е казус, който касае много страни и преки отношения. Там на всичкото отгоре има достатъчно сили, които са проруски, които балансират решението на България и тя не дава формално оръжие. За мен е това, което преля на чашата, е договор с Газпром. Той е руския газ. Малцина си дават сметка, че ако изключат от уравнението нефта и руския газ, материалната база на руско-българските отношения и по-скоро влиянието, което Русия и интереса, който има в България, те ще спаднат значително. Ще стане ясно как, когато Европейския съюз се явява посредник между преговорите между Газпром и Украйна
за подписане на нов договор за газта. Да. Песков се появява с часовник за 20, 30 или 50 хиляди долара. Песков, говорителят на Путин. Да, да. Човека от Украина, от газовите среди се появяват майка си и баща си. И бедния роднина от Европейския съюз, като сираче между тях с ефтините дрешки. Ефтини, но в сравнение с уния двамата баровци. Така. Става ясно, сумата неща стават ясно. Става ясно колко пари отделя, връща обратно Газпром за това, че купуват от нас на високите цени. Какъв процент? А когато този процент е от милиарди, уважаеми господин Колев, става доста така страшно. И сега отиваме към госпожа доцент Киселова, защото какво се оказа? Оказа се, че Кирил Петков може да шикалкави както си иска с тия оставки. Защото ако днес му дадат оставките, никакъв срок не го задължава кога да ги внесе в парламента за гласуване. И те могат да си продължат и те дълго да си, време. И те могат да си продължат много, много време. Не знам дали имаме... Не знам, мисля, че не имаме време да... Или ако имаме нещо от госпожа Киселова за... Няма видео. Няма видео, но страхотно интересен е разговора, защото се оказва, че възможностите за шикалкавене от страна на господин Петков са на практика безгранични. Сега тук има другия тънък момент. Кой е той? Той е следния. Че ако той се прави на интересен и шикалкави, Бойко Борисов с един удар може да му отсече главата. Само, че Бойко Борисов не иска. И до вечер ще стане ясно. Този удар е... Бойко Борисов внася вот на недоверие. Кирил Петков и Асен Кирчо и Кокорчо отиват на кино на секундата. Само, че до вечер ще стане ясно. Защо Бойко Борисов не иска ГЕРБ да внесе вот на недоверие, а иска Кирчо и Кокорчо сами да си сложат главата на дръвника чрез вот на доверие. На времето, както наивника Филип Димитров се самоуби с поискан вот на недоверие, ДПС се извъртя, беше коалиционен партньор на СДС. Двамата управляваха двете партии заедно, защото на СДС не му стигаха няколко гласа, както и сега историята с тройната коалиция. Ахмед Доган се извъртя, би депесарския шут на седесарите, минаха в опозиция и дойде тройната коалиция. Ето го, иначе изключително свестният и честен Филип Димитров като премиер тогава на СДС. И, а пък още по-честния Желю Желев няма такъв човек. Това беше единствения вот на доверие, поне до този момент. До това, който беше успешен. На всичкото отгоре, това, че в тогава, в правителството на Виденов има такъв случай. Няколко месеца Георги Пирински се беше подал оставка като министър, само че правителството продължи да си действа. Не му я приеха. Не му я разгледаха. Не му я разгледаха. Така че по същия начин може сега Кирил Петков, окей, оставки, продължава се правителството да си действа и няма срок на който, това са Боянски ливади, там където с пълно основане Желев разката фамилията на доскорошните съпартийци от СДС, защото се бяха уяли, бяха отвратили хората от себе си, дойде царят 2001 година на врана на Моравата, ще ви оправя за 800 дни, 42% и СДС отиде на кино и тъй нататък 42% за царя. И още кадри от нашата история, които малцина предполагам, че знаят и помнят. Най-новата ни история кадри. Най-новата история вече е друга тук. Ето ги тримата министри. Ето го и четвърти, който в момента не се знае, защото има вероятност той да не подаде оставка. Той е в чужбина, дали се завърна? В момента е в чужбина, нищо не е казал, но имало и такава вероятност да не подава оставка. Сега ще подаде или не. Но вече има прецеденти в такъв случай. Петър Москов, страшно кадърен, страшно начетен, страшно отворен. Когато ДСП мина в опозиция, Петър Москов като здравен министър остана на поста си, въпреки че по партийна линия всички останали от ДСБ не би трябвало да се оттеглиха в опозиция. Сега какво ще избере Александър Николов, Сашо Кеша, както му казвали, не мога да кажа, тъй че лошото е, че Слави Трифонов отново направи нещата по най-кретенския начин. Не, разбира се, че аз съм бесен на много от нещата, които така прави или не прави коалицията. Само, че не можеш по този начин,
начин да се не видя. Виждам, че сте заредили завод за... Това беше... Така, за насекомите. Да. Лаборатория. Лаборатория. Страшно е, невероятно, когато аз за пръв път чух преди 2-3 седмици, че от насекоми може да се прави страхотен бизнес и при специални условия бързо нарастват на тегло и размер и оттам се прави тор, който, продукт, който е незаменим, не незаменим, а изключително ценен за отглеждане на животни. И всичко това е на около километър от, такива... от Лозен. Значи, до вечера ще покажем на карти такива лаборатории, като тая, къде са в Холандия, Нидерландия, Франция и Лондон, където се оказват в самите градове. Да, но тук има проблем. Проблема е, че някои хора под кокорос, ето е тук картата. Село Лозен, на километър нататък е лабораторията, миришло не знам какво що. Най-последна дума, техника и филтри са докарани за тая лаборатория. Всъщност се оказва, че някъде наблизко от сумати декари са изкупени за затворен комплекс и фактически собственика на комплекса може би под кокоросва хората. Но всичко това пак казвам. До вечер ще чуем един биолог французин, основател на тая фирма тук. Следващи предавания ще канем и протестиращи, разбира се, и представители на фирмата да коментират и да спорят с данни и факти, а не с измислени и нагласени протести, както вече такива протести започнаха срещу тази лаборатория, която би трябвало да се, всъщност задачата е да се превърне в демонстрационен център за продажба на ноу-хау за други фирми, други лаборатории по света така е. И така. И другото, което до вечер ще зачекнем, днес трябваше да има първо четене закона за промяна за наркотични вещества, с което да започне разрешаването на преработката на индустриалния коноп, само че заради цялата тая каша е отложено разглеждането полека-лека и ние като в Европа и целия свят, и Македония включително, където там този се бизнес се произвежда и хората станаха милионери, а един българин от милионер иска да стане милиардер и ще стане, защото е вложил десетки милиони там, а не в тая наша скапана, загубена държава. Това ли е, за да видим Кирил Петков извънредно е дал, ако имаш още какво да кажеш? Не, общо взето... Александър Михайлов, бившият шеф на Кинтекс, супер скандална неща изнася. Беше обвинен през седмицата от шефката на БКК за това, че е изплатил комисионна за 500 000 долара. Той казва, платил ли, не е ли. Обвиняват го, че 17 пъти по-малко печалба за първото тримесечие на тази година, с миналата година. Коментира абсурдите, как така Корнелия Нинова казва, че първото тримесечие ВМЗ Сопот, това новото ръководство е докарало до загуба, а пък всъщност ръководство казва, че имат за 500 милиона долара, лева, договори. Ще разберете защо се оказва, че и двамата са прави. И Корнелия, и уволненото ръководство. Добре. Сега да видим какво казва за бюджета Кирил Петков. Извънреден брифинг. Във вчерашния ден актуализацията на нашия бюджет не беше подкрепена. Не беше подкрепена от ГЕРБ, от ДПС, от Възраждане и от Има такъв народ. Защо тези партии не искат повишаване на пенсиите, точно когато тези хора имат най-много нужда от подкрепа срещу инфлацията? Защо не трябва да подкрепяме младите семейства с допълнителни данъчни стимули? Защо не искаме да се намали цената на бензина? Защо този пакет от 2 милиарда да не отиде да помогне на всеки български гражданин точно в този момент? Заради политически интриги, заради политически игрички. Това е много безотговорно. Ето защо аз ще продължа да вода разговори с всеки един депутат, който се чувства, че неговата отговорност не е към нечий партиен лидер, но към България. Защото в този момент всеки един депутат, който иска да застане на страната на българските избиратели, трябва да каже, този бюджет трябва да бъде подкрепен. Трябва да подпомогнем българските граждани.
трябва да каже, не искаме да има нестабилност. Не искаме да не приемеме 20-те закона, които са нужни, за да може да отключим парите по плана за възстановяване и развитие. Искаме да продължи това правителство с енергийната си сигурност и искаме да сме готови за зимата и есента, не като поредни предсрочни избори, не като временни правителства, а като една стабилна държава, в която всички бихме искали да живеем. Но нека да ви кажа. От Продължаваме промяната не ни е страх от избори. Даже напротив. Това, което ясно се видя, че днес сме на вододел. От страната на корупцията, от страната на задкулисието или от страната на прозрачността, от страната на грижата за хората. Искам да благодаря на нашите коалиционни партньори, БСП и Демократична България, че застанаха плътно зад стратегията на правителството. Аз също вярвам, че има хора с висок морал в този парламент, който ще изберат България пред своя партиен лидер. Особено ако партийният лидер е бив певец, който най-безотговорно решава да хвърля риск върху това правителство само заради личното си его. Затова искам да успокоя всички граждани. Аз ще продължа да работя с всичките си усилия, това правителство да продължи стабилно и мисля, че това, което изглежда като проблем днес, ще бъде възможност утре. Благодаря ви. Това беше краткото изявление. До вечера знам, че ти ще продължиш темата и с видеозаписа. Най-нормално е да продължим темата с видеозаписа, с който започнахме днес предаването, където на охранителна камера се вижда как може, дали Елена Бориславова отключва някакъв апартамент, а след нея в апартамента Лиза и Кирил Петков през юни месец миналата година или не. Да. Това не мога да кажа. Важното е да има реакция от Кирил Петков и от Лена. Сигурно си спомните на първа страница с 10 см букви ви показахме как преди около месец, може би месец и половина, Лена Борислава беше цитирана да казва: не съм любовница на Кирил Петков, слуховете за тяхната връзка витаят от сумата време, в някои сайтове директно казват какви са и що са. Тук в случая нещата опират единствено и само до морал. Ако въобще казвам, ако въобще това е автентичен материал, така че всички уния прекалени, по-чисти от девици и девственици, да се замислят кой какво всъщност прави, но така или иначе, реакция трябва да има такива неща, колкото и да така са в сферата на жълтото, трябва за мен, според мен, те трябва да се показват. И ако не са, защото невъзможно и жената да не е, да. Лена Борислава, въпреки че той е много прилича на Кирил Петков, но да кажат да или не, и ако не, да ги скъсва от съдене и каквото иска да ги вкарва където иска, с законови средства. Така е по целия свят. Така трябва да стане това и у нас. Е, защото трябва да приключваме. Благодаря ти. До вечера в 20 часа. Евродиков по Евроком.